Спокойно бе, спокойно. Добре, как сега? Бъркай сега. Как се казваш? Цонка. Как? Цонка. Цонка. Айде, Цонче, да видим какъв, на кой извади късмета Цончето, да видим сега. На Минка Иванова Тодорова. Миче, айде ги ми! Ай сега, Минче, кажи какво ще изпееш за наградата. Добре. Внимателно. Тя ще изпее нещо, Минчето, сега преди наградата. Ще бяга, мамо, ще бяга, пред девет цело детето. Ще бяга, мамо, ще бяга, пред девет цело детето. Първа ме вика с тебе сам, втората вика с твоя съм. Вземи го, синко и двете, майка ти, синко кадърна. Ай, честита награда, бе! Ай, да си живи, брат, Волче! Сега трябва да снимат! Чакай! Чакай да те снимат, снимка да ти направят сега!